Дали съм целувал някого, конкретно за Любомира, нямаше какво да лъжа, казах и да. И казах как се случи нещата, че съм я чакал и съм искал да бъде тя. И на мен ми се искаше наистина и се опитвам, обаче не мога да чакам вечно. Когато беше това парти там, като беше, си задавам много въпроси. Защото в един момент бях изхвърлял цялата идея за мисъл. Буквално, както ти си имала такива моменти, аз съм няма смисъл. Нищо не виждам на среща, няма това. И се случва нещо. Добре, ако тук положението е такова, да бъдем живота, какво ще е? Защото... Не мога да кажа. Не знам. Именно, защото аз, примерно, тук да речем, че се съобразявам с някакви неща. Окей. Аз съм натурално себе си и това нещо ще пречи или на теб, или на мен. Ама то е... Виж сега, аз не мога да ти кажа какво ще е живот. Тук не сме за да започваме връзка от тук, тук сме за да дадем едно начало. И вече каквото стане. За мен ми е важно тук и сега. Мисля, какво ще стане, после не знам. Дали си ти, окей. Случва се така, примерно двамата излизаме. Един питал и каквото мога. Казвам с кое съм окей, с кое не съм окей. Ти ми казваш с кое си окей, с кое не си окей. Опитваме, ако не стане, стане. Ако пък е достатъчно силна връзката, опитваш се с времето да се нагаждаш. То така или иначе идва по естествен път това цялото нещо. Да, идва по естествен път, обаче според мен първоначално трябва да има нещо, което да те... Това е химията и привличането. Да. Аз го имам към теб. Ако ти го нямаш към мен, това вече е друго. Но не знам какво се случва нито в главата, нито в сърцето. Най-силно впечатление ми направи това, че той е много разбран и че дори да се чувствам съдена на моменти за това как се чувствам и какво искам, той всячески се опитва да ме разбере и да се съобрази с това какво изпитвам аз, което за мен наистина е страхотно. Просто това е нещо, което ти трябва да прецениш. Сега аз повече от това не знам къде да ти помогна. Време ли ти е нужно? Какво е нужно? Или не знам аз. Може и да ми кажеш, че не знаеш. Иначе ще опиташ да разбереш. Това също е отговор. Мълчанието е най-гадното. Само ако мога да не е мълчание, ще е най-гадното. Ти мълча? Да, смисъл като сегашен отговор. Може да ми кажеш, малко ще ти кажа. Ти кажеш, 2 дни ще ти кажа, са 3. Добре. Ако искаш на тази тема. На вечерята ще ти кажа. На вечерята ще не кажеш. Много бързо е. Главно разбрах, че не е сигурен. Което хем не ме изненадва, хем до някаква степен не мога да го разбера. Защото тук сме много време. И все си мислех, че за толкова време тя би трябвало да има някакви отговори. Дали ме вижда като потенциален партньор, дали има желанието да ме целуне или да има някаква интимна с мене като цяло. Надявам се до края на деня да си избистри цялата тази картина. Ще ходя. Айде. Айде. Така ръка, пясъчната ми ръка. Сега на вечерята ни предстои, надявам се, един много... То даже не знам как да го определя. Надявам се да се разберем.